настъпи моментът, в който отиваме на море. Сега тръгнахме от София и ни очаква доста път. Ще направим една нощувка в Солун, след което се отправяме към Парга. Ще ви направим свидетели на нашата почивка с всички интересни забавни моменти. И така, до нови срещи! Пътувахме около 3 часа и половина до Солун, като за щастие трафикът по пътя не беше натоварен и пристигнахме без никакви проблеми. Веднага след като пристигнахме, се настанихме в Airbnb, оправихме багажа си и решихме да излезем на разходка и да разгледаме града. Времето обаче беше изключително горещо, а високата влажност се усещаше доста силно във въздуха. Затова решихме първо да се разхладим с по един сладолед, след което се отправим на приятна разходка по крайбрежната алея. Решихме да вечеряме в таверна Ностос. Храната беше много вкусна и се заслужаваше. След което по зале слънце се отправихме отново към крайбрежната алея и Бялата кула. Решихме да пием по един коктейл на корабче, което ни направи кратка обиколка около Солун. Прибрахме се и решихме да си починем. На следващия ден се отправихме на път към Парга. Още с пристигането посетихме плаж Валтос. Плажът беше изключително организиран, красив, а водата топла и чиста. След като направихме къс плаж, решихме да се настаним в мястото, което бяхме избрали, от което сме изключително доволни и ще намерите описание за него в коментарите и в самото описание на клипа. Ето и каква гледка имаше. Място беше изключително чисто, спокойно. Решихме да вечеряме на таверна Крилнери. Посреща храни с малки коктейли и това беше мястото, което най-много ни хареса от към храна. Калмарите бяха наистина изключително вкусни. На следващия ден отново посетихме Валтос Бич. За вечеря избрахме таверна Бачос, като въпреки многото позитивни ревюта, коментари и отзиви, на нас храната не ни хареса толкова и бяхме яли много по-вкусни октоподи. На следващия ден решихме да посетим плаж Лихинос. Здравейте на тази вечер и отиваме на вечеря. Къде отиваме? След малко ще разберете.
След като вечеряхме в таверна Оркаудас и пихме по един коктейл, се отправихме да си починем, защото на следващия ден бяхме планирали нещо по-разнообразно. Решихме да си наемем лодка от сивото. Плувахме в тюркоазените води на синята лагуна и успяхме да се порадваме, снимаме и нахраним рибките. Тъй като наехме лодка за половин ден, имахме време след 2 часа да посетим малък плаж на име Саракиник. За следващия ден планът беше да обиколим организирано островите Паксос и Антипаксос с наблюдение на сините пещери и известният плаж Волтуми, който ни остави без думи. Няколко часа плаване и посещение на градовете Лака и Гайос достигнахме до плажовете Волтуми и Мезоврик. Водата беше като от карибски пейзаж и беше много приятна. По залез слънце ние се завърнахме отново в парка. Здравейте от нас! Здравейте! Днес е последната ни вечер в парка от почивчицата ни на морето. Излизаме в всъщност таверната от първия ден, който дойдохме тук в града, защото много ни хареса и решихме да я посетиме пак. Тъжни сме, че утре се заминаваме към България, но нека се насладиме на последните ни моменти на това хубаво място. В края на нашата почивка решихме да седнем за по един коктейл в бар точно на брега на морето. Докато си говорехме и наслаждавахме на последната ни вечер, се стигна до един доста нестандартен облог. Условието беше аз да се съблека по боксерки и да преплувам до близкия остров. Разбира се, нямаше как да се откажа, така че приех предизвикателството.